Здравейте, покемон фенове! Взел съм си два Treasure бокса, Shiny Treasure бокса, японският вариант. Просто предпочитам, може би, японския принт, понеже в интернет това, което видях е, че английският вариант е не толкова качествен. Ще се обърна да бъда изключително бърз с показването на картите. Реално само от носталгия ги взех. Нямам никаква идея как се казват вече тия покемони, те са някакви нови, аз не ги помня. Помня тези от преди 20 години, където ги следехме по телевизията, но вече нямам никаква идея как се казват и може би мога да объркам самите наименования вътре, където са. Знам, че се водят някакви бейби карти, има лъскави, има полулъскави и тем подобни SS, SR, LA и тем подобни. Аз вече, често казано, не знам какво говоря. Но съм си взел и един албум, който мисля да ви го покажа и него. Идеята е просто да си събера едни 1000 карти. Специално този сет мисля, че притежава около 365, може и да се лъжа. Горе-долу това проверих в интернета. И ще се опитам да ги събера всичките, това ми е плана. Не знам колко пари ще излезе. Реално един такъв бокс струва около $70 от Card Market. Доставката от Германия ми излезе около $30. Следователно два сета по $70 и доставката $30. И страхотна цена. Ще започна с първият. Пък каквото стане. Само секунда. Така, сега ще го отворим. Да, много го отворя правилно. Знам, че има някакъв трик, докато се разглеждат самите карти. Слагаш 3 отдолу и тогава отваряш. Значи ще го пробваме този трик. Знам, че има и скъпи карти вътре. Charizard мисля, че беше една от най-скъпите. Дай да видим сега как се отваря точно. Да не го покашмериме. Значи това предполагам се натиска или не се натиска. Какво да ви кажа, малко съм неграмотен, ще го отворя както си знам. Е така, най-правилното според мен, късаш го и готово. Вътре би трябвало да има колко? 10. 10 са 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, да, 10 са. 10 пакета. Така и сега ще видим какво се случва вътре в тях. Да започнем с първия. Да видим сега как се отварят тия пакети. Предполагам ги късаш. Може би ги късаш тук отстрани. Не иска. И тук не иска. Добре, така трябва да стане. Добре, първият пакет е отворен. Така. Сега каква беше идеята? 3 отдолу. Демек така. Тези трите ги слагаме отдолу. Или не беше така? Добре, ще пробваме така. Както ви казах, няма как да ви кажа имената, затова набързо ще ги префърла и ако случайно видим нещо по-бляскаво, нещо по-красиво, просто ще спра, ще зумна камерата и ще ви го покажа на вас, пък вие вече ще кажете какво ми се е паднало. Така, това няма шай, това някакво такова. Добре, това блести, не знам как се води, дори не мога да го видя, толкова е малко като цифри. И това, нямам никаква идея какво е, но това знам, че е Baby Shine. Baby, как беше? Знам, заради тия звездички, където ги има тук отгоре, знам, че се води Baby Shine. Но специално това прасе нямам идея дали струва някакви пари. Ето тук е номерът на карта, 315, тук вече са по-специалните след 190, поне толкова мога да ви кажа. Тези ще ги отделяме. И накрая ще видим колко от тях ще ни се паднат. И ще ги преброиме. Да, наистина... S, ето го пише S, чак само да зумна камерата. Специално е тук долу, с много дребно пише S. Това S би трябвало да е Baby Shine, обикновени... Познати се като Baby Shine, поне това, което съм виждал. Често колекционерски хитове, заради популярния покемон, нали, събират ги.
Пак от първия пакет да ударим Baby Shine, не е лошо. А тази RR, това мисля, че е някакъв стандартен X-карти, стандартна X-карта, Холо мисля, че стария вариант им викаха. Цялата има някакъв блясък, вижда се, нали, отстрани се вижда, поне аз го виждам, да е сега на камерата, не знам как се вижда. Но тези ще ги събираме тук, тези тук. И мисля, че друго няма в този пакет, поне аз виждам, че и тия блестят, но нямам никаква идея какви са. 0,92 от 190, нищо специално значи. Добре, махаме ги тези. Отваряме следващия пакет. Ще забързам малко. Дано успея да приключа до 15 минути. Обръщаме, гледаме. Чанта, не знам си къв си. Това обикновена някаква и някаква гъба ли е това? Нямам никаква идея. Това също не знам какво е. И Мю. Това Мю ли беше? Как се казваш този? Доста е красива, впрочем. Бляска наистина е много готин. Поне на мен много ми харесва. Ето ще е зумна малко. Предполагам, че нищо не струва. Изглежда обикновена. Но изглежда супер. Особено японския принтер съм чел, че е много по-красив от английския. Въпреки че английския е по-търсен. Най-вероятно, защото е преведено. Чете се и си играе. С тия карти знам, че се играе. Но аз лично не играя. Просто ще ги колекционирам. Тук ще го вдигнем. Отваряме другия пакет. Забързаме малко. Така, фъргаме отзаде. Слагаме 3. Правим някакви трикове. Така. Това си го спомням. Мида, някаква звезда беше от ние двамата мъжа и жената, мисля, че ги притежаваха. С лилавата коса и жълтата ли беха, вече не помня. Добре, тази гъба също си я спомням. Да, наистина е приятно да си спомняш някакви покемони от едно време. Просто е доста интересно. За първи път отварям. Тук няма нищо. Тук е Холо. Така мисля, че го наричах. Ще я дигнем тук. Тези ги свъргаме отстрани. И продължаваме да отваряме. Така, изфъргаме назад, правиме трикчето. И продължаваме. Да, виждам повтарящи се карти. Доста от тях се повтарят вече. Тази... нямам никаква идея. Това пък какво е? Някакъв. И тази нищо специално. Блясъкът го има, хубав блясък. И Холо. Тези мисля, че са задължителни и падат се винаги. Няма как да ги пропуснеш. Така, изфъргаме. Правиме трикчето. Слагаме отпреде. И продължаваме малко по-бързо, за да не стане много дълъг клипа. Така, ето Baby Shine. Baby Shine, нали така? S. Картичка S. Дигаме. Доволни. Хол. Някакъв робот ли е това? Нямам никаква идея. Дигаме тук. И тези тук. И продължаваме напред. Късаме. Фъргаме. Трикът. Връщаме и почваме. Так. Тъпо. Пикачу. Не, къв беше то? Следващият се Пикачу. Райчо ли беше? Какъв беше? Право съм ги забравил. Не. Спирам да ви казвам покемоните. Само ще ви ги показвам, да не се излагам. Но определено ми харесва този. Въпреки че сигурно не струва и 1 цент. Просто много ми харесва на мене. И тази е някаква много лъскава също. Холото. Дигаме. Пикачуто. Чакайте. Това си го дигна специално тук. Този си ми харесва. Впрочем, имам и подарък. Това е нещо като стойка. Мога да си го сложа Пикачуто тук. Мисля, че ще му отива доста така на компютъра. Така, това си го дигна. Това ще го изфорим за сега. Чакай да отстрани. И продължаваме да отваряме. Изфъргаме. Трика правиме.
И отваряме така. Нищо и това нищо. Това какво трябва да е? SSR. Това мисля, че е супер шайни. Така ли се води? Това е някаква птица. Да го зумнеме за тези, които повече разбират. Някаква птица, не знам стойността и нямам никаква идея. Често казвам, не ме интересува, не мисля, че ще ги продавам скоро тия карти, въобще ако ги продавам. Но е цялостно. SSR Shiny Super Rare мисля, че се води. Кеф има много. Мисля, че са по-ценни и по-редки от обикновените Shiny Baby. Тигаме я, това ще ги направим в друга кучинка. Ето тук отстрани. Това ще е специално, ето така, може би. И не, много се вижда там, и последната е някаква обикновена. Добре, изфъргаме. Ами, за сега доволно, що годе. Разбира се, бих искал да взема и някоя по-скъпа карта. Няма нещо по-интересно, така, където да си заслужава. Така. Charizard? Нали така беше? Обикновена, само че. Тук нямам идея кой е то пич или жена. Какво пише? Нямам идея. И това е доста обикновено. Да, нищо. Тук ги изфъргаме. Добре, от първият бокс ни останаха два пакета. Това е предпоследния пакет. Правиме трикчето, да се надяваме наистина на нещо по-интересно. За сега няма. Този си го спомням, беше много як. В смисъл, правеше някакви магии, нещо манипулираше. Така, тук нищо интересно. Оп, Baby Shine. Нали така? Да, мисля, че е Baby Shine. Доста интересна карта, впрочем, някакво куче. Каквото и да е това куче, нямам идея, чак само да зумна. S Baby Shine, да. Звездичките. И тук е една XRR Double Rare, така да се водят тия Double Rare. Ще ги вдигаме тук. Baby Shine-чето си го вдигаме отстрани, където му е мястото. Накрая ще ги разгледаме. Ето го и последния пакет, може би тук е най-редката карта в момента. И ще ми се падне. 1, 2, 3. Обръщаме малко по-живичко. Май няма да има нищо, да. И пак имаме моя човек и Хол. Птичката, да си я спомням. Птичката ще я кръстиме. По-лесно е. Добре, приключваме с първият бокс. Започваме с последният. Доста скъпи боксове, впрочем. Не знам, може би в Япония ги взимат много по-евтино. Но да ги поръчаш в Европа, цената е някаква ненормална. $70 на пакет на бокс. Най-вероятно в Япония сигурно върт по 30-40 най-много според мен. Но каквото това е, отваряме, изсипваме, изфъргаме, си ги оставяме тук и да започваме малко по-живо. Ще повтарям само, че по-живо ще ги карам, но накрая се го правя по-бавно. Така, имаше и друг начин, съм виждал как ги теглят по този начин. Чопа, малко не съм свикнал. Нищо интересно, някакъв професор. И тази е доста обикновена. И Baby Shine. Отново, пак доста приятна карта. На мен ми хареса много. Някакво дребно такова. Не знам какво е, но е много сладко. И холото накрая, разбира се. Вдигаме си ги. Връщаме зума. Тези си ги свъркаме тук отстрани от купчинката. И продължаваме напред. Изфъргаме, правиме трикчето. Добре. Ще ги направя като карти за белот, само така настрани ще ги показвам.
Добре, този изглежда много готин. Какъв път покемон ли трябва да е това? И най-вероятно нищо. Да, това какво е? Това нямам никаква идея. Предполагам, че е супер обикновена карта. Холото си го вдигаме, тези ги изфъргаме. Продължаваме напред. 2-3, обръщаме. Тази преди малко не беше ли? Малко по-лъскава. Демек, ето ги и двете. Демек има някаква разлика. Тази е лъскава, тази не е. Нямам никаква идея каква е идеята тук. Има, тази както виждате има нещо. А тази е супер обикновена. По какво да ги различим, като номер са същите? Наистина не знам каква трябва да е разликата тук. Както и да е, изфъргаме. Така. И нищо и тук. Да, нищо. Добре, за сега нищо интересно. Но все пак е доста интересно да отваряш, опа малко го изкривихме. Доста интересно да отваряш подобни карти и не знаеш какво ще се падне. Предполагам, че е много по-интересно, ако знаеш и какво отваряш, като наименование на покемоните и въобще коя колко пари струва и колко е ценна. Тук нищо, това какво трябва да е, 2 холота. Чакай да зумна да го видите, вие си прецените, нямам идея. И другото е хол. Двете ще ги сложа на едно, нали? Стават на едно. Продължаваме. Така, изфъргаме трикчето. Ще е супер наистина, ако ми се падне някой от скъпите карти. Просто ще за първото отваряне. Това ще е много бустер, в смисъл такъв да ти изкефи и да продължиш още да купуваш и да колекционираш. Та изглежда готино, впрочем. Не знам дали въобще струва нещо, но мен ме кефи много някаква доста приятна изглеждаща карта. Оп, Baby Shine. Няма лошо, нека такива поне да ни се парат, Baby Shine. И някакво холо обикновено. Тези ги изфъргаме. Впрочем, доста карти събираш. Наистина даваш и пари, но и доста карти събираш накрая. Те колко са в един пакет? 10. 1, 2, 3, тук 3. Да, мисля, че са 10. Да, тази женичка доста се повтаря. Как се нарича? Саноски Сакума. Това трябва да е името ли да? Или нещо греша? Предполагам, че е името. Така. Някакъв магнит, камък, нямам идея. Тази мисля, че я виждахме. И нищо интересно отново. Приключваме, пакетите поредяват. Да се надяваме на нещо. Но надеждата ми е последна. Обръщаме, показваме. Покемони. Тази е доста готина. Това мисля, че си заслужава. Тази ми изкефи вече. Тези са по-ценни от Baby Shine, доколкото знам. Доста е готина. Спомням си го. Както ви казах от деве. И това трябва да е хол. Предполагам, да. Вдигаме си я. Тази ето така си я вдигнем. Отстрани имаме още 3 пакета. Бързо свършват, но пак имаме някакви попадения. 1, 2, 3. Префъргаме, обръщаме. И продължаваме малко по-живо. Нищо. Някакви... Не, това впрочем е доста интересно. Има много нови лица в тия покемони, въобще нищо не мога да разпозная. Вдигаме.
353 от 190, интересна карта. Да, къде е зумна. Интересна е. Вдигаме ги тук отстрани. Накрая ще ни сложиме по едно кълъвче от Тему, разбира се. Да не опаснат размерите на картите и на кълъфите, ще пробваме накрая. Към последният вече пакет. От Тему взех и албумът, който ви показах в началото. 60 лева, мисля, че много е приятен на пипане, много качествен изглежда. 16 слота имаш на страница, 1000 общо. Връщаме този пич ми писам да го виждам. Добре, нищо и Baby Shine отново. Пак няма значение, че не е някаква скъпа, но поне събирам от тех и ми е приятно да ги виждам. Наистина ми е приятно да ги виждам тези и накрая на Холо, последният пакет. Най-вероятно няма да вземем нищо ценно от тези два бустер бокса. Но пък първо отваряне, пак приятно е. Правиме последния трик. Връщаме отзаде, обръщаме и да се надяваме на нещо наистина интересно. Най-вероятно няма да има. Да. С това приключихме. Последно холо. Тези ги свъргаме от холотата. Показвам какви карти ми се паднаха, само да ги събера. Както виждате, това са ни холо картите. Да, доста интересни картички. Това ни е малко по-супер ер. Тези двете. Тези май са ни най-ценните в момента. Имаме Пикачуто. Не е Пикачу, но аз така си го кръстих. Моето Пикачу. И накрая имаме Baby Shine картички. Ето ги. Тези ми се паднаха доста интересни. Това е за сега от мене. Когато взема нови бустер боксове, най-вероятно ще са отново на Shiny Treasure, въпреки че предпочитам реално да събирам на One Piece. Доста по-голям фен съм на One Piece, но за сега ще се въздържа и ще продължа с покемоните и така. Това е от мене.